И здравейте хора в епизод номер 4. Ей. Днешния епизод нямам и идея какво ще правя. Като за начало да се проверя фермата. Това най-важното. Тези риби, който е гледал предишния епизод, то даже малко заглавието ми е много интересно, 100 кг риби. Шаран ли, риба ли? Какво писах там? И там много лових, много лов. Много хубава рекичка. Сега, виждате ли госпожина под дървото? Той трябва, за жалост, да умре. Защото, ако не умре той, трябва да умра аз. Което няма как да стане. Малко трудничко ще му и да ме уби. Дори и без че да бях. Така. Сега ще оставя тези стрели и тези кости. Ще взема кирките. Лопатката. Нямам торчови. Ще направя бая торчови да имам. Бая. 28 торча. Така. И сега. Имаме в мината малко. Да копаем. Защото бая време не съм влизал в мината, смисъл. Пък и то малко, нали, като намерих тази допълнителна дупка в мината и малко става неприятно. Сега, ето насам. Не трябваше да тръгвам насам. Бях примерно тръгнал някъде другаде, примерно да кажем натам, насам. Нямаше изобщо да намеря това нещо. Пичага, че майче си се стъкнал тук. Така ми се струва. Ако искаш, моята отрепа. Бъче, уше търговец, ама хич не му харесвам офертите, човек. Да бях бъкан с емералди, нямаше да му купа нищо. Или пак ще да му... What is this? Какво е той? По-късно евентуално ще видя, защото сега не ми се рискува. Да. Значи тръгвам тук. Пещерата наистина, това пещера наистина е огромна. Гигант. Аз имам чувство, че намерих айрон. Да, чува малко светла. И още айрон. Това е хубавичко. Много айрон е на хубаво. В Майнкрафт, нали, знае всеки, че айрон е свещено нещо. То диамантите не са вече толкова ценни. Всъщност диамантите са ценни, ама в началото, доди ги намериш, доди ги такова, че първо намериш айрона. После най-вероятно злато и такива неща. И най-накрая след копара даже се намира буквално най-лесно. Вие видяхте още първи епизод, който и гледал. Копара още first try го намерих. Още доди почна света си го намерих. Ще вземам и ще огледам още. Има още. Така, взимам и тебе. Така. Сега. Накъде да поема е въпрос. Значи, така ще оставя следа, че съм влезнал от тук. Защото... по някой път забравям откъде съм влизал, което не е приятно. Наистина не е приятно. И сега просто ще се взема копара. Аз там говоря за копар, че буквално най-лесно се намира и его. Сега някой от вас ще ме пита за коти и копар. Събирам си го. За какво да ми седи и така само да го гледам. Поне да има какво да правя в минута. Даже покрай копара намерих айрон.
което е хубавичко. 17, ара, доволен съм. Не да, експириенс, ама сега и без това нямам такова enchanting table, за той че нямам проблем. Нямам време за проблеми. Така. Тук. Така. Хапвам един хлебец. Продължавам нагоре. Няма. Стани бе. За всеки случай един торчето тук. И колкото да не видят, че има някой. В смисъл, малко е странно, че бягат от светлината. Най-вероятно заради слънцето. А хора, не знам дали вие знаете, но вече Майнкрафт 2025 година ще има филм. Да, правилно чухте, филм. И то гледах трейлъра, не е изобщо зле. В смисъл, филма е някакъв готин, ама понеже повечето като мене българи не обичат много субтитри. Няма да е толкова интересен, ама аз пак ще го гледам. Макар че ще е най-вероятно с субтитри или няма да е на български. Той най-вероятно няма излезе първите дни, нали, безплатно да го гледаш, освен в кина. Ма то, нали знаете, то след киното директно го пускат, защото не всеки има възможности да плаща кино. А сега им се дадат пари изобщо за кино, зато и че бих изчакал месец-два и те ще си го пуснат, нали. Който бърза, нали, да го гледа, ще си плаща да го гледа. Който не бърза, като мене, ще изчака и то. Тама малко тъпо ми стана, че тръгва много бързо да ми свършват въглищата. Не чак толкова бързо, ама тези метали, където намирам, не е добре бързо да свършват. Защото ми трябват. Така слагам един торчо тук. Опа! Тук мисля да го запуша тази част. Сега ще ви кажа защо. Защото не ми се експорта повече. В смисъл нататък. Той че е така правим. Все едно, нали, да. Ама това стиле иначе няма дойда на тук. Скоро. Евентуално. Сега тръгвам насам. Само да ни нацеля някакъв пак спаунер, че ми писнал че. Пак надолу, бая надолу. Само човек тук една хоха вода и бъхти надолу и готово. Тя е директно е така. Мисля надолу да не слезам много, защото не се знае дали ще мога да изгледа. Да кажа честно, наистина няма да е повече надолу, защото наистина няма повече да се изкача. Окончателно тая част на мината може да се каже, че напълно е изпълнат. Защото аз надолу няма да че рискувам да слеза. Знам ли какво ще има, аз не съм толкова добър майнкрафтър, че не съм... как се казва, не съм дрим брат да скоча там, къде да се бия с 100 зомбита и да победа. Така. По-скоро ще тръгна тук надолу. Чувам зомбита. Най-вероятно вънка е или е вечер. Барака още малко копърче. Обаче като ми казаха, нали, копър в Майнкрафт, аз го знам като мед. Нали, буквално като рудата мед. Преди го знаех като мед, нали.
Като ми кажат копър. И аз се сещам за някаква подправка за таратор, хора, и си казвам. И ко таратор ли ще готвим с то копър, ко? Таратор ли мой се прави в Майнкрафт? Те ми викат, не бе. Така се казва меда, бе. И аз, нали, пак се сещам, ма не се сещам, нали, за тази рудата мед, а се сещам за буквалното мед, който става за ядене. И аз викам, мед ще ядем. Ама той не са ли взима от пчели? Те са фанаха момчета за главите. Те ми викат, не густо, рудата мед. И аз им викам, сетих се, аз помисля, че ми говорите за другия мед, който се яде. И копър, не знаеш кой. Да. И нали, вкарам в мината и ми показа, айрон, как не съм те видял? Така, давай. Половин стак айрон. Добре, се движим. Дали да тръгна нагоре? С 3 торча ще ги изхаба нагоре и това ще. Така, тук има въглищата. Не! Майка ти да еба. Голям еврей не е то крипър. Ти. Как се спална изобщо, човек? И той седи афъка до мене, чак когато го погледнах, тогава реши евентуално да гръмне. Окей. Имаше логика. Още малко въглища. Изкопай така на самка. Да може да има малко или много пак някаква светлина. Защото нямам торчове. Има и друг вариант. Кърта тебе. И го слагаме тук просто. Трябва да ми нека светлина, колкото да виждам къде има въглища, да ги скопам. С които въглища ще си направя торчове. Ще си зареда печките. Вече имам един стак копър, което е хубаво да имам. Мисля, че вчера вече имам копър горе-долу за половин къща вече. Не такава, каквато ми е сегашната, която намерих. Смисъл... после ще го взема. Смисъл... нормално, като не е малките, където намерих, само че без покрив. Буквално едно купче, с едно легло, с една печка и това е. Един крафтинг тейбъл. Уви. Предишните ми стартър къщи. Или копам 2-3 блока на дълбочина. И, нали, се закопавам до ден и стане ден. Или строя афака някаква странна къщичка. 2 на 3 блока и готово. И сега просто отивам към това. Към къщурката ми. Сега ще видим... няма това. Не, какво стана? Какво направи, бе? Добре да изчезни. Ала човек ще се самоубия. Значи имам 38 стаки малко. Ми остава, нали, да направя 2 стака. Да, ама на мен не ми пречи. Аз като казвам, че тук вали, те не ми вярват. Гати, крипарите, човек, как ма намират? Ти на сутринта трябва да го оправям тази къща. Буквално втори крипър за днеска. И то за един ден в Майнкрафт, пак коса за цяла година. Броят наблизо чудовища. И сега ще ги разпърча, то съм всички чудовища. Трябва да си остава само всичко тук и гледай. Лека ги правя на мозайка. Аре бе, искам да спа, бе. Слягам.
Или директно чувам си поправя мината, че ми я взривиха тъпналите. Ма за какво бе крипър нещастен? Не такива са крипърите, хора. Големи олигофрени. Как това човек вика олигофрени, които са мислят за гангстери. Не, тренда беше... какъв е според теб твоя клас? Олигофрени, които са мислят за гангстери. Буквално и моя клас е такъв. Олигофрени, които са мислят за гангстери. Има хора, където когато са с техните приятели много се правят. Ама когато са самички, примерно, не могат да се правят. Особено пак циганите хора. Те вече прекаляват. Буквално ти седиш афака на една страна. Те ти вика, кой проблем ли има? Това не мога да го разбира. Как става, човек? Копаме тука. Заради тъпия крипър, човек, тук сега трябва да си хъба пръста. Ако ми трябваше за това. Честно не сложих блок тук. Дропна си поне. Как стана това? Поне ми разшири тук. Само и това ще изкопам. Без това не ме кефиш как седи. Вот нагъл. Добре, сега. Най-важното е, че има още живи селяни. Това е най-важното. Поне за мене. Защото, примерно, ако няма живи селяни, малко ще е скучно. Някакво празно село, човек, и ти си единствения жив. То иначе и животът на Стив по принцип си е скучен. Ама баш толкова малко и прекалено. Даже тапалана ми е разбил от къщата. Хей, буклук. Сега. Трябва или от някоя къща да сеча дърво, че да оправя това. Ето. Значи ми трябва 2 блока дърво. За 2 блока дърво. Педро! Бърнеш ли ме още един път? Честито! Честито умрях! Бах ти на хаунти селени. Няма се научат, човек. Тамам викам, ще ми тъпо, ако изчезнат. Те тъпичи сами си провалят пътя. Сами се самоубиват, ме, какво да направя? Като се убива нещо, ще ги убия много ясно. Къде ме барат сидовете и работите? Сега насиле... Ага! Какъв е такъв късмета? Добре. Къде е това олигофрен? Пичага, не те съветвам. Не те съветвам. Пич! Ти тъпли си олигофрен! Вече втори сигурно за днеска. Добре, маняк. Ще разгледам колко оцеляха.
Ще ги приброя набързо. Един. За сега само един. Не знаеш какво ще ги пребера по къщи, по-лесно ще ми. Не искам да преброя селените. Няма. Не знам, че са безработни, ама какво да направят? Къде ми влизат моите? Поне има две деца, които ще компенсират. Така. Почваме. Една къща. Ето тази къща. Така. Но тук никой няма. За сега един. Двама. Сега двама. Така, двама за сега. Ето! Ко толкова има? 3 4. Не, било е 4 селени. Но за голямо село не било много. Лека пидераса гледа. 5 6 7. Маняк. Съветвам те до 5 секунди да си шел до другия край на селото. Защото като те заритам. Аз няма да заритам, аз ще убия директно. Тапанарите ви. Хич нема и бе. Че си селянин. Ти си ми третата жертва за деня. Ако не е крипър да се опита да ме уби, селяните ще се опита да ми пребат фермата. Нека се опитат, аз като ги виждам, брат, да си направя една беседка тук, да си да следа някакъв силандур дали нямаме крадни от нивата. Хубаво, взимах си от ваши. Ама, сега сам си направил мои. За кой идвате? Искат и да умрете ви. Ти има умните селяни човек. Колкото гледаш да има в селото, селото по-малко има. Мига искат да умират. Да се умират, той няма ми пречи. Няма въглища, не. Направя то целия стак, го мушкам вътре. Мушкам го вътре, хич не ми пука. Така. Тук оставам това. Оставам семената, вземам това, оставам го тук. Това е кое, че оставам тук. Не, бе. Ето така. И сега идвам да оставя просто целия мет някъде си. Честа за метали. Ето е така. Не в големия чест, бе. Така. Чай пак да спогледна фермата, че те тапункери много обичат да ми я барат. Заповядай. Че щом това гледаш, ще ga барнеш. Дами и господа, четвърти ковчег за днеска. То нещо се изплаши. Ще ва погребвам един по един. Четвърти. Хич не ми пука, човек. Сега накрая ще подгона всички малки и големи, ще ги изтреба до крак. Писна ми, брат, да ми пипат нещата. Фащам въдицата. Но набарам ли? Чакай да бия камбанче да се прибират, че и ваша подгона и сега. Чакай бия камбанче да се. Прибирай сега, кретен такъв.
За какво си мислиш, че ти бих камбан ти, бе? Ти си тъп. Даже и за риба не му щях да ида, бе. Ко станава? Сега ще пусна клипа. За момент ме изхвърли от играта заради една тъпа реклама, хора. Заради една тъпа реклама ме изхвърли от цялата игра. Поне ма спална вкъщи на затворена врата. Сега си лягам, почувам си. Лягам да се почувам, починах си вече. И сега пишачката ще ида най-вероятно до това. Или пак коня да взема. Ти не знам как се правиш въжи, не помня. Ча видя в рецепта. Да видя как се правиш въжи. Ще си крадна от някаква ограда. Ча видя сега как се правиш тъпото въженце. Това видите ще ги махна. Въжи. Сезал. Я да знам. Чакай, някъде има кожа. Чакай да рецепти с коза. Надженеш кожа. С какво е, бе? Сезал, ди да знам как не забравил съм. А ето. Оу. Повод. Кофти. Трябва ми е такова. Топка с ус. Няма да правя въжи, няма. Две кожа, бе. Чакай си взема въдицата и отивам. Тя се реби. Малък наглежда и фермата. Видя, че някой е барал. Ушо ми се пише. И сега. Странност. Така. Ето тогава и моята любима река. Където... Мисля, че броня ми даде. Не там. И сега дългото чакане. Хоп. Поне до вечера ще се натряскам и ще заспа. Да кажем, че е ракия, Оп. Дали днеска ще извада 200 кг риба? Лесна водна лилия. Буквално ми даде водна лилия. Хумнях ми. Рибка. Дали ще успея да си мина рекорда от 100 кг фаната риба? В смисъл не е една-единствена, ми общо. Опа! За сега имам... Не знам колко ли може да пресметна. Шаран, че са два... Най-малки е 1 кг. Иде. Оп. Мисля пак като всеки епизод, така да ми завърша клипа. Малко увенена риба и като се пребера, малко седен на терасата и това не е. Оп, за да са нещо бързо. Опа!
трябва много повече риба да фана, защото стана храна. Аз ако направя стаки, си правя железник, смисъл. Ще се направя влак, като намеря друго село с влака, ще пътувам до там и така. Оп. Нищо не фанах. Опа, фанах. Оп, пак фанах. Оп, опа. Идва. Оп, още една рибка. Идва. Оп. Опа! Оп. Етикет си ме. Ще се кръста Коля. Хора, предложете име на Коля. Каквото пишете в коментарите, това ще му името. Който коментар има най-много харесвания, печели. Оп, задава са. Ако няма коментар, няма име. Дойде ми напишеш коментар, няма да му сложа име аз. Оп. Идва. Хопа! Оп. О, още малко ще стигнем 100 кг от вчера. Или то не помня кога го снима клипа. Оп, минали епизод. Аз не съм метнал въдицата и чакам. Оп, идва. Опа. Окей. Идва. Кожа. Идва. Оп. Рибка. Дай сега чакаме. Ой! Той идва. Опа! Улови ga. Там беше корбена. Ама не чак толкова. О, идва. Опа. Идва. До сутрин. До вечерта дали ще фана повече риби от снощи? Аз мисля, че ще фана повече риби от снощи. Но не от снощи ми минали епизод. Трябва ми още една и такова и съм ги фанал, колкото бяха и минали епизод. Чакаме. Рибката да кловне. Кловна. Чакаме. Чакаме да кловне. Като... Оп, задава се нещо. Питон, змия, гущер! Пак табелка си ме. Да не забравяйте да не напишете име на Коню. И вече ги настигнах, още една, за да ги мина.
Даже мисля, че вече съм ги минал, де, ама. Чакай, бе. Потана. Гледайте сега, това ще го оставя. Оп. Потана на дъното. Чай. Сега. Сега това ще го оставя да видя доколко надълбоко ще ми стигне водицата. За опувката, де. И? Оп, идва. Не много, ама се съмня. Добре, фащам още една бърза. Хайде. Ковни. Ковни ли хора и се тръгваме. Ако не ковни, няма тръгваме. Няма значение кой. Не! Старавага! Аре, че се стълва, бе. Ай, че се стълва, бе. Риба. Добре. Добре. С 1 кг 100% ги минах. Няма значение. Бих ли си рекорда в фишинг? Бих го. Тичай ми къв къщи, защото... Тръгваме, тичаме спринт. Удрявам шифта. Базикам се. Ако нямам шифт. Ух. Обаче всеки като ми види, нали, фермата, все примерно от учен се превръща в фермер. Защо така? Така. Цак. Не, по-скоро тука. Комерба. Трябва мина. Той е така в мен да има. Опа! Оп! Дай си хапна тая риба. И... там има един скелет. Три парасета, защо едното прасе влиза в задника на другото е въпрос. Буквално. Защо? Ето там някъде. Ето ги прасетата. Ау! Това вече е плюс 18. Добре, за сега спряха да правят някакви мръсоти. Прасета! Не, нищо нередно правят. Много от външната страна. Опа, чакай. Палечето майче ма видя. Я си видя геройчето. Уга. Спайдъргамен, изчези от прасетата ме. Те сега правят интересни неща. Прибих се, като кучи. Добре. Йола тука бе, олигофрен такъв. Взех окото му. Ще направя супа от око на Спайдърмен. Малко гнусно звучи. Супа от окото на Спайдърмен. Не да беше от Спайдърмен малко. Така, нареди, няма ли да го въня? Да се напия. С риба балон да се напия. Добре. Явно трябва да му оцели. Опа, дете. Не ми трябва. Оцели ме, ако можеш. Отрепало.
What? Сега въпроса ми, кака... Iron Man, или Giant, не знам как се казва, забрал съм. Как е умрял? Седял е сигурно е така фъка и се е бил с ръцете си, просто бил им шамари. Ма буквално! О, yes. На терасата ми. На комшиите са го заобградили зомбите. Обичайното нещо в това село. Да ти трупат на вратата зомбите. Ох, това е яко. Яка демиш би. Ох, на котю. Ох, на батю. Опа, оп. Гладен глад. Отрова. Ох, бе. Сега да нямам някакъв арчар или там каквото е. Опа, буквално при е такъв... Буквално трябва при такъв скок да пукна. Се тая. Нека да слягам и на сутринта, евентуално, може би, ще се хилна. Ако тровата се махне. Би трябва да се махне. Ей! 5, 4, 1. Ей, бяга от танка, бе! Майко, имам много луди селяни в това село. Захилвай тук. Подголиха го! Подголиха селянина. Айде, бегай! Спаси се, бе. Еми, ще отида да обира това. Не, даже не това няма да направя. Еми, гайс, това беше за днеска. Клипа го очаквайте някъде след 6-7 часа днес. Клипа след 6-7 днес го очаквайте да се качи в плейлиста. И това е, да. И най-важното, лайк и най-важното, subscribe. Да се подкрепяме малко. Защото виждате ме, гладувам, имам 5 хляба. Гладувам. 5 хляба имам. Сега не гледайте, че съм в селото и е там къде е това онова мою. Отива там другаде. При кучета там, къде те го ядат. Да. Ай, чао.